Здравейте, аз съм Кристиан, а вие сте с Нецензурно. Днешния епизод ще реагираме на новата песен на Симона и Джена, както разбира се и предполагах, която се казва Аз и ти. Не знам защо наистина просто знаех дълбоко в себе си, че става въпрос за Джена. Сигурен бях, че ще е тя, не мога да ви кажа откъде, нито имам някаква вътрешна информация, нищо такова, просто някакси знаех, че ще е Джена и като видях сега, че с нея даже се изсмях. Така че за пореден път съм бил прав. Виждам доста така... интересни автори на музика, на... Да, това момиче мисля, че за първ път го виждам и го срещам. По принцип, сега да кажа, това нещо или може да доведе до грандиозен успех или до грандиозен провал. С такива експерименти средно положение няма, но пък... каквото и да е, дори да е най-тоталната боза или най-големия хит, браво, много искам и много винаги съм се радвал, когато се взимат таланти, млади хора, които просто трябва да имат поле за изява и им се дава такава, така че браво на тази продуцентска компания, която продуцира Симона, нали, и на Джена, че въпреки, че е такова голямо име, се е навила да поеме риска да изпълни песен от момиче, което може би... доста хора знам, че има така задкулисни, например, това момиче може да работи по много от хитовете, за които ние да не знаем, че тя е работила, така да го наречем, а те да са примерно на някой си, сещате ли? Но да, нямам търпение да видя, силно стискам палци и се надявам на успех, защото ако нещо от Симона не ми хареса, разбрах и те оставил и бързо те забравил. Така направи с мен и с теб и с още сто. Това е той красиво зло. Такъв ми беше с тебе, добър за малко време. Любовта му трае твърде кратък срок, после бързо се превръща в урок. Така, сега ще кажа нещо. Песента в изпълнение на Симона ми е леко странна. И сега ще ви обясня защо. Защото тази песен някак звучене, текст, музики, аранжименти, све си ми звучи Джена. Изцяло Джена. Запявайки обаче Симона, много интересно. Така се чувствах, когато чух за първи път Колелото се върти. Тази песен, сравнявам с Колелото се върти като нали, нещо музика или аранжимент, а с това, че е нещо ново за Симона. Да, не може да се избяга от нали, рамката на
на масовия хит, но за Симона това ниско пеене, което е в куплетите, не вярвах между другото, че толкова ще й ходи и отива то. Просто не знам. Странно ми да я възприема в такава светлина. Аз очаквах пак нали, нещо ти броя до 3, макар че в броя до 3 пе е доста ниско, но то само в началото на всеки мъж мога да... Да. И после вече си става... Това беше много добро. Мисля, че бях почти като Симона. Красиви като моите и тях ли ги изпепели, както той сърцето ми. Ще имаме много тегав бридж преди последния припев, усещам го, знам го. Щом така се затишиха нещата, чакай да запретна ръкави и да се приготвя за, надявам се, няколко секунди, които ще бъдат, ушите ми ще бъдат в рая. Ти, не заслужаваш някой, който се изневерява. Добре, видяхме видеото, чухме песента, сега знаете за какво е време, за моето финално мнение, финална оценка за Симона и Джена и аз и ти. Тази песен, музиката и аранжимента, самите, абсолютно цялата песен ме връща в 2011, 12, 13, такъв вайб ми дава, макар че тогава бяха по-отско песните. Докато тази е по-така друго, но абе, много носталгично чувство ми дава тази песен за някакво отминало време. Двете изяждат песента буквално с вокали. Това не знам дали има нужда даже да го коментирам. Песента ми ходи по-скоро към Джена стил, отколкото Симона стил. Това я прави, между другото, по-интересна за слушане от към изпълнение на Симона, защото когато си е самостоятелна песен, знаеме, примерно, тя си знае какво трябва да си направи и какво нали, нейната аудитория харесва, но когато е в дует с някой, който искаш да ти влезе, трябва и малко да се напаснеш и неговия стил. И между другото, така това по-сексапилно пеене на Симона много и ходи, а мислех, че не. Видеото е сладко, ако трябва да коментирам, в смисъл аз по едно време се улових, че стоя и като такова, така я гледах Симона и се радвах. Сега като върна лентата и като се сетя какво беше в земетръс, като погледи, като поведение, като държание с камера, игра с камера, просто... И като я гледам сега, направо душата ми се пълни. Като оценка на цялото това нещо поставям деветка на абсолютно целия продукт и много се радвам, че тези двете се събраха за такова избухващо и готино парче, което нямам търпение да отида в някой клуб и да проверя
по колко пъти ще гърми, пеят ли го хората, слушат ли го хората. Знаете, аз това ми е едно от любимите занимания, като ходя на дискотека. И да, сега очаквам вашите оценки, вашите коментари и как се чувствате вие относно Симона и Джена, и аз и ти. Благодаря ви, че гледате това видео, оставете вашите коментари отдолу. Ако искате да продължавате да ме виждате, може да се абонирате за канала. Ако това видео ви е харесало, знаете, ако не ви е харесало, също знаете. Ще се видим скоро, предполагам. Благодаря ви, че гледахте. Чао и до следващия път.